Здравейте! Аз съм Али Буковски и в следващите минути, с помощта на аудиовизуални технологии, ще ви пренеса назад във времето, в земята на Бритус и императора Траян Деций. Наследници сме на богата история, която ни кара да се чувстваме горди и да се замислим за това какво вършим и дали това има обществено значение. Търсейки отговорите, се докосваме до историята, защото народ без история не е народ, са казали мъдрите. Ако искате да разберете как за пръв път римски владетел загива в сражение с противника, да проследите пътя на готите и римляните, да научите важни факти от историята на тези два народа, останете с нас. Античният град Абритус, чието останки се намират край съвременния град Разград, е свидетел на една от най-трагичните за Рим битки. Скъпи приятели, антични римски градове има открити и експонирани на много места в България, но Абритус е известен със сражението си между римляни и готи през 251 година, в което загиват римският император Траян Деций и неговият син Херений Етруск. Траян Деций дошъл на власт, след като част от дунавските легиони се разбунтували и той бил изпратен в Мизия от действащия император Филип I араб да ги умиротвори. Роден в земите на Балканският полуостров, Деций бил съпричастен към съдбата на местните войници. Когато пристигнал при метежно настроените легионери, те го припознали като свой лидер и го обявили за император, защото той бил един от тях. Генерал Деций се е оказал принуден да ги поведе обратно към Рим, за да узурпира императорския трон. Това били смутни времена, в които често се сменяли владетели. Епохата е известна като ерата на войнишките императори. В средата на 3 век нашествието на готи създало сериозни проблеми на империята. През есента на 250-251 година три военни колонии, водени от готският конунг Книва, идващи от провинцията Дакия, преминават Дунава и опустошават Долна Мизия, Тракия и Илирия. При известието за нападение император Траян Деций потегли от Рим в помощ на нападнатите провинции. По пътя си той призовава легионите по Дунавския лимес, 14-ти Гемина, 4-ти Флавия Феликс и 7-ми Клавдия. Готите обсаждат град Никополис от Иструм, преминават Стара планина и превземат Филипополис, днешен Пловдив. Римските войски са нападнати изненадващо и разбити при Августа Траяна, днешна Стара Загора. През пролета на 251 година войските на готите се насочват към река Дунав с намерението да я преминат и да се оттеглят, натоварени с голямата плячка. В опит да ги спре, Траян Деций разполага войските си на лагер недалеч от Абритус до брега на река Белилон при днешно село Дряновец, Разградско, и остава тук в очакване на противника. През юни 251 година в блатиста местност до брега на тази река става решителното сражение. Първоначално с привидно отстъпление, готите увличат в засада и разбиват военната част, водена от по-големият син и съимператор на Траян Деций, Херений Етруск, който е убит. След това е разбита и основната армия, водена от Траян Деций, в опит да отмъсти за сина си. Императорът загива в сражението, като според някои късни автори затъва в блатото. И за да навлезем по-близо до подробности, потърсихме за конкретика археологът от Регионалният исторически музей госпожа Галена Радославова. Всъщност Абритус е известен в писанията на древните автори именно с тази кръвопролитна битка, случила се в 251 година и най-вече за това, че там са загинали двама императори. Император Деций Траян и неговият син съимператор Херений Етруск. И така много други автори пишат за тази битка, но най-вече подробности дава готски историк Йорданес, който е оторил в 6 век. Той и няколко още други автора споменават, че самата армия на Траян Деций е била увлечена така, че е попаднала в едно блато. Явно това са около река Белилон. Сега ние предполагаме и са потънали двамата в това блато. При нашите теренни обходи събрахме доста археологически материал и можем да кажем, че вече ни е известно къде е било мястото на лагера, където са били римските войници.
Това е близо до село Дряновец. Искаме да направим един павилион, така една сграда, в която да покажем цели развой на тази битка. Император Траян Деций е първият римски император, който пада под ударите на варварите. И затова е отразен много добре от древните автори. И явно, че самата войска на Книва, предводителят на тези готи, минава и опожарява тук района и затова се налага да построят тази крепост, за да може населението да се прибере. Започват нападения от север на варварите, общо, не само готи, други племена, и затова се налага укрепване. И тази крепост, която виждате, всъщност е от християнския период. Посредством реализирането на проекта на община Разград, Абритус Мистика и Реалност, се даде нова форма на живот на античния град. Съхрани не само съграденото, но и древните обичаи се вградиха в съвременния живот на града. Основната цел на проекта Абритус Мистика и Реалност бе да се развие потенциала на националният археологически резерват Абритус, чрез превръщането му в значима атракция като основа за устойчиво развитие на туризма и повишаване привлекателността и конкурентоспособността на община Разград, както в национален, така и в европейски план. Благодарение на този проект Абритус се радва на увеличен брой туристически посещения. По проекта бе реставрирана и консервирана крепостна стена на града, която е дълга 1500 метра. Абритус е градът с най-добре проучена укрепителна система, оформен е и театрон с 200 места. Изградени са част от кулите, от които може да се види целият археологически резерват. Новост е и интерактивният музей, в който със съвременни методи и по забавен за посетителите начин се представя бита и културата на древните обитатели на тези земи. Магията на древността е съхранена с реализирането на историческия фестивал в Разград. Ако искате да усетите атмосферата на военния лагер, да се сгреете от огъня на легионерите, да вкусите от гозбите на римляните и да повървите по пътеките на миналото, заповядайте в Абритус, античния град, който е възроден за съвремието. Историческият фестивал е продължение на усилията на община Разград да направи съпричастни повече посетители с духа на древните времена. На първото издание на фестивала присъстваха римски сенатори, водени от президента на най-големия клуб за възстановски в света – Групо Сторико Романо Серджо Якомони. На него, като представител на Рим, бе връчен символично ключа на римската крепост Абритус. Част от древната история беше пресъздадена от група за исторически възстановки към община Разград. В нея се включват хора с различни професии, но обичащи историята. Групата за възстановки презентира Абритус по време на най-значимото историческо събитие в Рим – фестивала Натале ди Рома, както и по време на историческия фестивал Савария – Стамбатхей, Унгария. Впечатленията на домакините са изключителни от представенето на нашата група. Стремежът ни е Разград да стане част от веригата градове, в които историята привлича съвременните хора, защото наследството е нова, основа върху която можем да построим здрави и устойчиви кули, които да надграждаме. Да запазиш наследството на даден град и в същото време да гарантираш, че града отговаря на съвременните изисквания и предизвикателство, което ние сме готови да приемем. А да го направиш, когато собствената история има събития от 251 година, е още по-отговорно, засилва чувствата за гордост и стимулира сетината ни да се насочат към все по-високи цели и стремежи да успеем. По време на второто издание всички посетили фестивала имаха възможност да присъстват на момента, в който император Траян Деций провъзгласява сина си Херения Етрус за своя император и да чуят речта на императора преди битката през 251 година. На фестивала имаше гладиаторски битки, демонстрация на варварска атака, реконструкция на бойна техника и конно нашествие. Историята е учител. Ние сме горди наследници и носим в сърцата си посланието на древността. Разград и Абритус ви очакват. До нови срещи! Абе, Абритус! Абе, Разград!